Много съм щастлив, че тази женска от клас ветерани не се състезава в Швеция, защото би побеждавала някои. За мен тази съдята. Тя е имиджа на далматините. Точно такъв трябва да бъде далматин. Всички, разбира се, всички мотиви имат какво да подобряват, но тук почти няма нищо, той просто не е заобрязан. Честито на победителите! Аз искам да изкажа специални благодарности на съдията, който забелязваше всички детайли на кучката. Правеше описания подробни, че всеки собственик да прочете точно какво е написано за кучето му, какво е видял съдията. Just take as many as you can, so I have something to choose from. Младен, добре ли е мело? Много назад, Кейт. Много назад, Крис. Крачка на двете, ако може да направиш, е най-добре. Okay.